Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Кристиян Василев се интересува от това, възможно ли е през 2026 година Ауди да направи фурор, както беше с Браун през 2009 година. На какъв избор от пилоти ще заложи? Ще заложат на такива, които имат опит или на новобранци? Честно казано, трудно ми е да си представя, че могат да предизвикат нещо като Браун през 2009 година, поради простата причина, че едва ли само те могат добре да разчетат правилата, които се променят не само за движещите системи, но и за автомобилите като цяло. Така както направи Рос Браун. Макар че и той, и Рос Браун, не беше единствен, защото Уилямс, примерно, също имаха двоен дифузиор, но нямаха така изградена добре структура, такъв прекрасен автомобил, какъвто Хонда бяха направили реално и какъвто Браун наследи. Така че за мен е много-много трудно, можем да прогнозираме, че те изведнъж, появявайки се, ще победят всички, които имат и много повече натрупан опит. В крайна сметка, Браун не се прояви от нищото. Това не беше автомобил, който беше изграден за една нощ. Реално Хонда бяха инвестирали огромни средства в тази кола, бяха жертвали и 2008 и практически половината 2007 година, за да направят този автомобил. И той беше изключително добре конструиран и при това беше конструиран около задвижващата система или около двигател на Хонда. Изведнъж него интегрираха Мерцедес и той пак работеше прекрасно. Значи резултатите би трябвало, да казвам, че това е сигурно, но би трябвало да бъдат още по-добри, ако те имаха запазен двигател на Хонда. И при Ауди не мисля, че това можем да очакваме. Още повече, че самите Ауди в момента твърдят, че ще им трябват поне 2 години опит, за да постигнат наистина оптималния резултат. Но Ауди наистина са компания, която започва участието си в дадена дисциплина в автомобилния спорт и стига до върха. Там няма никакъв компромис. Видяхте какво направиха в Дакар, видяхте какво направиха при това в Люман. Ауди Куатро в ралитата, мисля, че до ден днешен остава някаква супер легенда и в шампионатите с туристически автомобили бяха на ниво. Така че там всичко е много систематично изградено. Имаше много слухове, че едва ли не програмата не върви добре, че не се финансира, че ще ли да се откажат от нея, нищо подобно. Според мен те стъпка по стъпка внимателно изграждат първо базата, на която трябва да стъпят. Нали? Вече придобивайки напълно Заубер в началото на тази година, те започват наистина да влагат първо в изграждането на инфраструктурата. След това вече трябва да постепенно да започнат да произвеждат един все по-добър автомобил. Аз съм много любопитен относно онова, което в момента развиват като задвижваща система. Просто там е наистина крайно любопитно какво прави Ауди, защото почти няма информация за това къде те се намират. Евентуално, ли, примерно Ферари, Мерцедес, Форд с Ред Бул, горе-долу се знае какво правят, как стъпка по стъпка се развива, Хонда също, но при Ауди нещата са много интересни. При пилотите мисля, че поне в началото за тях ще бъде по-добре да заложат на опитни пилоти, от които могат да получават все пак някакъв фидбек, колкото и фидбека на пилотите в настоящия свят на Формула 1 да не е толкова важен, колкото през предходните поколения, защото сега техниката показва всичко. Телеметрията показва изключително много неща. Докато преди, нали, това, което пилота казва като информация, сега пак е важно, но не е със същата степен, със същата стойност. Но все пак според мен ще заложат на опитни пилоти, които пък могат с уменията си да използват максимално добре това, което Ауди ще направи. Всички са безкрайно любопитни да видят какъв ще бъде резултата. Сега, ако, примерно, нали, топлата връзка с семейство Сайнц е почти всеизвестна, но ако Сайнц не намери Карлос Сайнц, не намери младши, не намери добро място в някои от водещите отбори, като нищо, вероятно ще бъде единия пилот, кой ще бъде другия, трудно да се каже. Едва ли ще запазят Ботас? Сега, по отношение на
това, което Ауди има вече като маркетинг, като популяризиране на своето участие в Формула 1. Джо Гуан Ю би бил вариант, защото китайският пазар е изключително важен, огромен, най-големият пазар на автомобили в света. Те имат предприятия там и по-скоро биха запазили него вместо Ботас, независимо от факта, че Ботас примерно има победа, има опит, има усет към зелена писта или към какъвто и да е тип работа на автомобила, гладка писта. Дали, интересен, много интересен проект е, според мен, обаче далеч от все още такава фаза, в която да ги очакваме като потенциални победители, макар че никой не се знае. И в крайна сметка да видим. Може пък това, което правят, да бъде наистина забележително. Ако се върнем към това, което направи Мерцедес за движещи системи 2012-2013 година, при да влезат в сила правилата за турбохибридната ера, може нещо подобно да се случва, но сега картината е различна от гледна точка на начина, по който всичко това се мониторира като разходи. Не може да се бъдат инвестирани същите пари по същия начин, както преди. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.